Здравейте, приятели, нещо снимаме Майнкрафт клип и днес сме в Skype. Аз съм Адриан, аз съм Трипъл Хусо с регистрацията Адриан от DDChess и тук сме Динко. Здравейте! Да, и днес ще снимаме в Sky. Както виждате, имаме хак и съм с килаура. И убихме... Кой не е с хак? И тук убихме... Тук има най-големите хакове, сигурно. Да! И убива с един удар като си дъма. Да, махази го тос. И тук има още един дъма, който мисля да го съборя. И да, преди малко убихме няколко дъмата. И станахме така и ние дъма. Тук има повече. На теб ти трябва само Fire Protection. О, един се опитва да дойде при нас, сега ще поцъфне, ще умре. Кажва! И падна. И още един падна. И... Не знам дали скоро ще снимаме поредицата на... Да, защо не? Оцеляването, защото на мен се пресякаха зони. Хамачи просто. И... Не мога да си го включа. Не се знае какво ще стане до тогава. Ще правим нещо. Нали, тук нещо ми се е бъгнало и... И мисля да скоро може да, като ми се оправили хамачето, да снимаме поредица с мода Хексит. Хексит. Ама ако аз си го сваля, де? Да, трябва и ти да си го свалиш. За да... Иначе може да стане сигурно и без ти да го свалиш. Не, опитвал Аз съм. отивам долу да ги трепа. Той мисля, че е по-силен. Или не, но ще го цъвкам сега. Бунк. Бум. Айде! Ади, остави го да се качи, ще го убия после. Остави го! Блък. Ой, ти това остави го, тя ти каска. Дай бутушките са ми на малко, а другите па не са енчантнати. Като ти се щупат слаше. Аз ще пусна духа. Окей. Този там има един малко по-дъма, много малко дъма. Не, това не е той. Къде? Ето един с обагъслен шлем, отивам да го убия за Ади. Ади, аз слизам долу. Да имаш дъма. Заради мен? Да. О, идвай! Идвай за дъма шлем. Блок. Ади, бягай! Не умря. Ади, бързо идвай, че имат много дъма. Ади, идвай! Свак. Идвай! Бягам! Вземи бързо дъма шлем. Бързо! Вземи! Помощ! Бяг! Ади, килни! Той се... Къде? Май, лесна. Ади, бягай! Помощ! Не! Както виждате, има много големи хакери, например... Като този! Как е уби един удар, два... Аз малко го побазиках и с първия хит, който ми нанесе, ме уби. Сега отивам да видя дали айтемите са ми още там. Сигурно не може да ги вземе, защото на мен ми беше пълен инвентара. И на мен. Той го... Както виждате в Ender Chest имам... Убират ли айтемите? Убират ли ги? Да! Щупи ги. Как като съм сам с един таймет? Атака! Не! Да, наистина, той е най-големият хакер. Хора, това е най-големия хакер в играта, където ни уби. И толкова се дразня, че нямам думи да го опиша. И сега аз отивам в замък с Дърна Сворд. Ади, ти идваш ли? Това са лианите. Да, отивам. Аз ходя назад. Да, аз на където трябва да
отидем на другата посока, на където не трябва, отивам... Ох, боже. Ха-ха-ха, умри. Ела ти? Ти как... ти помощ! Ти чуваш как го писаш едното? Ела! Ти... Ела! О, шит! Това беше грозно. Ти първо ни трябва дъма слот, затова да прощутите. Това което също близо до ляните, само че първо за дъма слот, за да може по-лесно да ги килнем, че много лесно ни килва така. Да. Там има и шлем. Добре. О, единствено батонки, ама няма да оцелее. Ади, убий го! Добре, аз отивам. Айде, не падна. Той е взел легендарка, май. Не, наполовин. На един всъщност бях, обаче карайте. И той е мъртвец, защото листите са на супер малко, ама оцелях. Добре, ще отида без сайта ми. Аз съм там, Ади. Кажете ми с Богом. Добре, как паднах? Точно там. Да, тук няма. Има един. Добре, съжалявам. Искам го да умре. Добре, мисля, че телевизора ми се чуе, затова ще го намаля. Не го увеличи даже. Не знам. Добре, Ади, Да? идвай, аз там пазя. Добре, Ади идва. Долита направо. Не! Не! Къде е спотай, нали? Какво показахте ми? Ади, помощ, бързо! Не мога! Спокойно, Емо, ще си върнем мястото. Спокойно умрях. О, шит. Къде се правиш? Тук що скоро? Бавих се, защото знаеш ли какво? Бягай. Един данък ме уби. Значи аз ще трябва да мина по по-трудния път, защото там... И, о, не. Аз минавам по по-трудния път, защото има по-малко хора. И паднах. Тук е много трудно да оцелееш. Дай хора, както виждате, сега веднага ще му убият. Ако да бяха... Дами и господа. Не! Какви щяхме да бъде сигурно? Супер. Един почти тъма бял от мен. Леле, видяхте ли как оцелях на половин сърце? За толкова малко време. Не бе, как ме питах? Леле, той ще ми трябва само наградник. Взехте ми ябълките, вълни ми ябълки. Супер. Дай iPython сервер ще го има в описанието. Но според мен сервера си е готин. Да, нищо, че има много хакери. Да, е. Аз отива фета за... Много е лесно, само вие си сваляте хак. Повечето не са скак, тук са най-големите хакове. Гати малето, диамантеното меле. Диаманта меле ли намери? Да. О май гад. Майкай се, ма. Така ще ме удриш. Защо трябва да имаш такъв приятел? Това най-гома. Ти да пръста. Опа. Здрасти. Не. Ей! Добре, аз ще ти за този слот. И дано да оцелее по пътя. Пай. Не пука, че си спречи. О, няма нещо. Нищо, бягай.
Имаш броня, ама... Не, как ме убиха, е? Бързо за това слот, че има един там, който те преследва. Ще успееш да го вземеш? Не ме цъпкай на 2 сеца съм. Ако ме цъпнеш още един път, Не. ще викна сетята да те опере. Ема- Убий ме. Ема много се филмираш. Добре, Кор, гледай колко ти изкара хапка. В момента снимаме клип. Данка. А? Снимаме клип по-тихо. На мен ръката ми стръпта, не знам какво ще прави. О, Ади! О, не! О, да, Ади! Удрям го с така! Бягай! Аз го удрям пак с меч, който не е на нищо енчанат и то сме изблъска. Супер много и един друг диамантов ме уби с Fire Aspect меч. Дами и господа, това беше неочаквано. И дами и господа, мен ме голят. Не. Опитвам се да се промъкна някъде до... Има навсякъде и ме голят. Само... Тук е долу, невъзможно да оцелеш. Сега можете да ме викате, защото малко ще поиграя на Хексит. Защо е? Аз са баш... Леле! Когато снимаме клип ли ще играеш Хексит? Добре си. Най тук е мястото на диамантовите. Добре. Ти трябва да отидем за Iron. Аз отидох! Добре, ако О, не. при нас... Чит! О, какъв ти е мечъл, ей! Грозник! Дали ще го бия? Той бяга. Няма да се измъкнеш, Влад на Кикимора. И ми се измъкна. Добре, аз тук да си взема един стак айрон. Да, сервера е хубаво. Да, ви. Ти, защо само е ти стък? Защо ме често ми е препълнен? Моя си го сложих. Добре, Аз те виждам. Ти си... Ела тук. Държите степенката. Добре, За да си вземеш ентър перли, после тя ме ядаш. и двете сигурно, май. Да, виждам го, безброня. Готово. Хайде. Дай, той си взема тъмна на кръдник. Стой! Добре, ще дойде той, ама... Какво няма? Ади. Да. Добре, аз отивам да спална. Най-добре и аз да отида. И защо пише с големи букви? Дай да се оставя малко ентърперли. Колко малко? Аз ще си направя айрон неща. Да, както виждате, имам 42 легендарки. Защото ме мъжете да правя още блокове, златни, но на мен винаги понякога, що ми излиза за кратко време, като се върна имам някакви други етени и тук що направих повторка. Дали някой ме играе в акаунта, това ще си остане загадка. И тук що пенсийска направих 2 панталони и 2 шлема. Да си взема пръчки. И Ади, готов ли си? Чакай. Има ли периферията? Той е препълнен. Не, баш. Да! Ела да завършим клипа. И това беше от нас. Абонирайте се, харесвате, оценявате. И чао!